Християни, спрете да се чувствате виновни. Дейвид Уилкирсън, 1 май 1978 година. Християните са странни творения. Пътуват по целия свят, проповядвайки любовта на Исус и прощението на всеки грях. Те казват на езичниците, на пристрастените, на алкохолиците, на проститутките. Ела при Христос и бъди опростен. Той прости греховете на кръста, така че Ела и приеми опрощението и изцерението за всяка болка. Можеш да имаш мир и да си свободен от вина. В резултат на това грешници, които са били виновни за всевъзможни тъмни и зли дела, радостно отиват при Христос и моментално биват опростени и освободени от вината си. Но най-трудното нещо на света за един християнин е да приеме за себе си същия вид любов и опрощение, който проповядва на грешниците. Ние, християните, намираме, че е много трудно да си позволим същата свобода от вината, която предлагаме чрез Христос на проститутките и пияниците. Християните грешат против Господ, след което продължават да носят мъчителен товар от вина. Искам се да платят за провала си, искам се да бъдат наказани, искам се да се самобечуват или да преживеят някаква болка, преди да бъдат опростени. Но, Господи, според християнина. Съгреших с пълно съзнание, знаех си. Знаех си дори преди да съгреша, че нарушавам заповедта ти. Как мога да бъда упростен за това, че не гърних спасител с такова безочие? Отърсих се от укора на святия дух и най-над продължих и съгреших. Опасността от вината Вината е опасна, защото разрушава вярата. Врагът на душата ни въобще не желая да превърне християните в прелюбодейци, наркомани или проститутки. Той иска само едно нещо. Да превърне християните в невярващи. Той използва похота на тялото за да завърже ума. Сатана не искаше Йов да стане прелюбодеец или да го престрасти към болка успокояващи или да го направи винопиец. Не. Сатана искаше само едно нещо от Йов, да прокълне Бог. Искаше да разруши вярата му в Бог. По същия начин стоят нещата и днес. Твоята и моята истинска битка не е с секса, алкохола, наркотиците или поход. Тя е с нашата вяра. Вярваме ли, че Бог освобождава? Ще ни помогне ли в момент на изкушение? Обещанията му истина ли са? Съществува ли свобода от греха? Наистина ли Бог отговаря на молитвите днес? Ще ни изведе ли победоносно от битката? Радост ще последва ли получа? Сатана иска да си смазан от вина да се откажеш от вярата си. Иска да се съмняваш в Божията вярност. Иска да си мислиш, че на никого не му пука. Че живееш в мизерия и с разбито сърце. Че завинаги ще бъдеш роб на походта си. Че Божията святост не заслужава доверие. Че си оставен сам да се бориш с проблемите си. Че Бог вече не му пука за нуждите и чувствата ти. Ако може да те докара до точката на отчаяние, може да те залее с неверие. Тогава е успял в мисията си. Трите прости стъпки към атеизъм са вина, съмнение и неверие. Вината може да изпоеде духовната енергия на християнина като разярен рак. Кара човек да загуби контрол над живота си, води до желание да се откажеш или оттегляш от духовни дейности и най-накрая носи физическа болка и болести. Както рака, вината се храни със себе си, докато духовният живот умре. Крайният резултат е слабост и чувство за срам и провал. Срещам се с християни навсякъде из Америка, които дълго време ходят под непосилния товар на вината. Повервали са си, че са предатели на Господ. Живеят в духовна агония и страдат по всяко време поради някакъв таен грех или влечение. Не могат да приемат божественото опрощение за себе си и живеят в ужасен страх от Божия съд на тях и семействата им. Причините за вината Кои са тези водени от вина, тъжни души. Най-често това е женен човек, който в продължение на години е бил затворник в брак без любов, намерил е някой друг да осия изкучния му живот. Някъде по пътя брака загубил романтиката си. Обидите вече не се забравят. Комуникацията била прекратена. Тогава един ден, дори без да го търси, някой друг се появява на сцената. Нежна дума, нежно докосване и ето ви ново пробуждане. Някой друг възпомнява тези тлещи въглени и се ражда тайна любовна връзка. Намират отеха в думите на онази песен, която казва Не може да е грешно, след като изглежда толкова правилно. Но често има дела, с които се съобразяваш репутация, работа или служение. Но онова, което най-вече те кара да се чувстваш виновен е знанието, че Божиите закони са били нарушени. Бог няма да се усмихне заради това няма да го благослови. Тогава почва войната. Разкъсване между увереността, че най-после са намерили любовта на живота си и вътрешното желание да останат верни на Бог и на брашните обети, вината почва да се натрупва. Искат да се измъкнат от безнадежден брак, но без да се противят на Бог. Има много хиляди хора попаднали в този капан, дори слушители. Колкото повече обичат Бог, толкова по-голяма вина изпитват. Малцина са в състояние да се отърсят от падението и да продължат, отдавайки се на тайните си афери, оправдавайки поведението си с изпитани извинения. Но повечето не могат да излъжат сърцето си, така че продължават да живеят, трупайки още и още вина. Ами какво да кажем за онези тайни похоти на сърцете, които спохождат душата? Християни, над който тайничко си попива, или твърде много хапчета, изписане с рецепта, които са ни довели до зависимост. Ами, какво да кажем за хиридите християни, хванете в порнографски голей? Странно привличане ги води към магазините за порнографски филми или към будките с порнографски списания. Не само веднъж или два пъти, а почти всеки път, когато остане сам, най-вече когато е на път. Да, говоря за християни. Тайни афери, хапчета с рецепта, порнография, хомосексуализъм, лесбийство и още много други човешки слабости са първо причината за вината. Грешниците могат да се отдадат на който и да е от тези грехове и да не се борят с вината. Не така е с истинското Божие дете. Свети, които не са святи. Тъжно е, но много християни се крият зад маската на поританството и я карат като митаря от времето на Христос, който се хвалеше. Благодаря ти, Господи, че не съм като тези грешници. Ще ги чуете да казват, че брак им е съвършен и морал им е като тъцветци. Не го вярвайте. Всички сме грешили и отпадали от Божията святост. Няма праведни със собствени сили. Покажете ми най-праведната душа на земята и аз ще ви покажа, че тя се бори с изкушенията, колкото всеки друг жив християнин. Ако някой християнин иска да изцери себе си от това да бъде неосъдим, всичко, което трябва да направи е да погледне вътре в себе си и да бъде честен за своите вътрешни борби. Това ще не помогне да спрем, да се притесняваме за духовното състояние на другите. Едно от положителните неща, които излизат от вътрешната борба на християни на сплата, е, че той се учи да не хвърля камъни. Ако е честен със себе си, Словото ни учи. Както и Господ е простил вам, така прощавайте и вие. Колосиани 3.13 Вероятно от всички ужасни битки, през които сега преминават християните, ще намерим нов дух на толерантност и любов към останалите. Може би след като не е било простено толкова много, ние също в замяна ще простим недостатъците на другите. А бивайки един към друг благи, милосърдни, прощавайте се един на друг, както и Бог в Христа е простил на вас. Ефесяни 4.32 Изпитвани чрез Словото Има ли спасение от вината? Възможно ли е християнина да се пребори с страста, зависимостта, слабостите, по честен начин и да намери истинската свобода от силата на греха? Ще продължи ли Бог да прощава, докато борбата продължава? Ако този огромен грех продължава да ни побеждава, Бог ще продължи ли да ни прощава, докато дойде победата? Няколко наистина праведни хора са споделяли с мен, че Божието Слово строго ги е изпитвало – Обещанията звучат така, като че ли ще проработят почти веднага, но не е така. Заповедта е дадена, но слабата ни плод изглежда не може да се покори. Тогава даваме напред и правим онова, което със сигурност знаем, че е грешно. Словото казва, смъртта няма власт над него. 6 6.9 Въпреки всичко изглежда, че той продължава в ежедневния ни живот. Окаен аз човек, кой ще ме избави от тялото на тая смърт? Благодарение Богу има избавление чрез Исуса Христа, нашия Господ. И тъй, сам аз сума си слугувам на Божия закон, а с на греховния закон. Римляни 7:24.25. 25 Въпросът е, откъде взимам силата за да устоя на похота на сърцето ми? Просто самоконтрол ли е? Дали стискам зъби и казвам, просто ще се отдалеча от него, няма да му позволя да ме контролира. Дали Бог очаква от мен да устоя с моите сили? Мога ли да победя ужасния си грях в края на краищата? Други свъдкодумно казват, просто престани, остави го, отдалечи се от него. Много добре знаеш, кое му е трудното. О да, но същите тези хора, които мислят, че е толкова лесно да се отдалечиш от цялата поход на потта и на поражение на света, намират, че е почти невъзможно да се отдалечат от собствената си самота, скръп, страхове, здравословни борби. Всеки християнин на тази земя преживява вътрешни войни. Никой не е имунизиран. Начинът да се отървем от вината е да се отървем от греха. Звучи лесно, но не е. Не можеш просто да си навиеш на пръста и да разкараш страничния фактор, който си е превърнал в център на живота ти. Мнозина са се опитвали и са разбирали, че не става. Не можеш просто да се отдалечиш от неща, които те вързват. Библията те преследва. Казва така. Съблечете стария човек. Станете от злато. Ходете в духа и няма да изпълнявате пожеланията на плътта. Именно това е, което искате. Свобода от греха, който толкова лесно ни впримчва да ходите напълно в духа и да живеете живот, който напълно задоволява Бог. Но изглежда сте безпомощни да премахнете тези желания. След като не виждате как ще победите и продължавате да падате по очи, провал след провал започвате да си мислите. Нещо е тотално сбъркано в мен. Аз съм чувствено зло, слабо дете, на Бог трябва да му е дошло до гуша от всичките ме провали. И ядосал съм го. Така е, когато вината ни залее като огромна вълна. Всички сме изправени пред една и съща борба. Кораж, Божие дете! Всички сме в един и същи кораб. Не всеки от нас се бори с тайна връзка или престрастеност на тялото. Некои от нас се борят с по-коварен враг. Съмнението. Да се съмняваш в Божиите грижи и всекидневното му присъствие в живота ни може да доведе до ужасна вина. Но не ви е постигнало никакво изкушение, което не е постигнало всеки обикновен човек. Не преминавате през някакво странно изпитание, направено единствено и само за вас. Още хиляди преминават през абсолютно същите изпитания. Най-важното нещо, което някога ще направите в живота си, е да се поправите веднага, след като сте предали Бог. Ще повярвате лъжите на обвинителя и ще се предадете на отчаяние, или ще позволите на себе си да приемете опростителния поток Божия любов, което толкова много проповядвате на другите. Страх ли ви е да му поискате прошка, понеже не сте напълно убедени, че искате да се освободите от нещо, което ви държи? Искате ли Господа в същото време копнеете ли за нещо или някого, който е незаконно ваш? Бог може да отговори на честна молитва, да ви накара да пожелаете съвършенната му воля. Помолете го да ви накара да пожелаете да изпълните волята му. Защото Бог е, който според благоволението си действа във вас и да желаете това и да го изработвате. Филипани 2.13. Когато християнинът се греши, той се чувства отхвърлен от Божието присъствие, точно както Адам. Бог винаги е на разположение, чакащ да говори с теб, но греха кара човек да се отдръпне. Бог никога не се отдръпва. Човекът да. Всъщност човекът, живеещ в грях се страхува да се отвори за Бог поради страх, че Той ще иска посвещение в святост, преди да сме готови да оставим греха. Грехът, който християнина познава е: Ако се приближа до Исус, Святият Дух ще сложи пръс в тайния ми грях и ще трябва да спра да греша, а аз все още не съм готов за това. Не е добре да питаме себе си. Как се озова в тази бъркотия? Защо трябва да бъда изкушаван по този начин? Защо е това изпитание, след като нито съм се молил за него, нито съм го искал? Защо аз, Господи? Не дейте да обвинявате и дявола. Грешим тогава, когато сме завлечени и съблазнени от похота на собствените ни сърца. Не оправдавай слабостите си. Никога не оправдавайте лошите си дела. Има само един начин да се затвърдим в греха, и то е когато го оправдаваме. Християни, които се научат да мразят греха си, никога не ще се предадат на силата му. Като християни, ние никога не трябва да забравяме голямата греховност на греха. Чувствайте се неудобно от греха си. Чух нещо за евангелист, който живее в показно, безсрамно прелюбодейство. Е, поне е честен за това. Не се опитва да крие прелюбодяянето си, както някои служители, които го правят скришно. Но аз не виждам нищо честно в това. Прелюбодействащият евангелист е бил напълно заслепен от многократно оправдание на греха си. Не чувства грях, защото се е предал на лъжи и се е превърнал жертва на укорно съзнание. От друга страна, човекът, който продължава да се бори, мразещ опетнената дреха, презиращ всеки грях срещу Бог, има в подкрепа цялото небе. Продължавай да презираш злите си дела, докато не дойде победата. Никога не ограничавай Божията простителност. Скъпи християнски приятели, никога не ограничавай Божията простителност към теб. Простителността и дълготърпението му са безкрайни. Исус каза на учениците си: И седем пъти на ако от изгреши, и седем пъти се обърне към теб и каже Покаявам се, прощавай му. Лука 7.14. Можете ли да повярвате на подобно нещо? Седем пъти на ден този човек доброволно греши пред очите ми, след това казва съжалявам. И аз трябва да му прощавам непрекъснато. Колко повече небесният ни баща ще прости на децата си, които му искат прошка. Не спирайте да мислите върху това. Не питайте как и защо прошкато му е толкова безплатна. Просто го приемете. Исус не каза, простете на брата си един-два пъти, после му кажете да си иди и да не греши повече. Кажете му, че ако пак направи така, ще бъде отрязан. Кажете му, че е закоравял, безнадежден грешник. Не, Исус призова към безкрайна, безусловна прошка. Божията природа е да прощава. Давид каза, защото ти, Господи си благ и готов да прощаваш. И много милостив към всички, които те призовават. Псам 85.6 точно в този момент Бог чака да залее съществото ти с радост и прошка. Само трябва да отвориш всички врати и прозорци на душата си и да позволиш на духа му да те залее с опрощение. Йоан, говорещ като християнин, каза: Той е умилостивение за нашите грехове, и не само за нашите, но за греховете на целия свят. Първо Йоан 2.2. 2. Според Йоанн, целта на всеки християнин е да не греши. Това означава, че християнина не е преклонен към греха, а напротив, обляга се на Бог. Но какво става, когато това облякащо се на Бог дете се греши? Дечи за мой, това ви пиша, за да не се грешите. Но ако някой се греши, имате худата и при Отца Исуса Христа праведния. Ако изповядаме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Първо Иоанн 2.1.1.9 Остави вината си сега. Не просто оставяме вината си, греха си, вътрешните си борби, като че са яки, което се от гръба си. Оставяме всичко това чрез свръхестествената намеса на Божия Свят и Дух. Святият Дух отговаря на разбитото сърце, което с вяра се протяга да се хване за Божите обещания. След това той предава божествената си природа на гладния съд. Чудотворен ред събития започват да се разкриват. Внезапно към Божия светие идва обновено желание да изповяда, да роди Божията воля, да стане повече като Исус, да види нещата в светлината на вечността, да изживее истинско предаване. Святият Дух води предадения съд до благоподобен начин на мислене. Ние следваме неща, които мислим, че са добре за нас. Пожелаваме неща, които не ни принадлежат, но Бог вижда далеч по-напред и знае кое е добро. Нашите начини и мисли не са неговите начини и мисли. Бог ще даде на предалото му си дете нещо още по-добро, ако остави собствения си план. Какво стои между теб и Бог? Таен грех ли е? Поход? Съмнение? Страх? Безпокойство? Това е причината да се чувстваш виновен. Пожелай да се откажеш от нея и да я предадеш в подножител на кръста. Имай погребение точно там и живей болката да си и умри тогава стени в покорство и ходи в духа. Бог няма да те разочарова. Той ще запълни тази празнина с нещо далеч по-добро. Нещо угодно на сърцето му, носещо ти повече радост от онова, от което се отказа. Спри да се чувстваш виновен, приятелю. Няма нужда повече да носиш това бреме. Отвори вратите и прозорците на сърцето си и пусни вътре Божията любов. Той ти прощава. Отново и отново. Ще ти даде сила да победиш в битката. Ако го помолиш, ако се покаеш, ще бъдеш опростен. Приеми го сега.